Та, сега красавицата, наистина красавицата Ели, наистина Ели, ще ни изпее песента All Time Rock and Roll. Много харесвам песента, която изпълних на първият концерт и бях адски щастлива, когато на припева всички почнаха да пляскат, айделите станаха, танцуваха. Беше много готино, аз искрено се забавлявах на сцената. Уважаеми зрители, искам да кажа, че Ели Раданова от някой ден е болна и днеска дори е на инжекции. Съвета ми към теб, Ели, е по-често да се разболяваш, за да пееш така хубаво. Браво! Непосредствено преди концерта се чувствах много зле и точно тогава ми биха всъщност последната инжекция. Но събрах сили, излязох на сцената и се раздадох. Песента, която ще изпълня в четвъртък, е много дива, много динамична. Смятам, че настроението ще бъде на 6 и ще се постарая да стана още по-добре от тази, която изпях на първият концерт. Много добре изпълнена задача. Видях как репетираш, как се справяш. Чудесно начало на концерта. Браво! Благодаря. Мария! Аз съм си записала за тебе три неща. Уникален заряд, ново настроение, страхотно присъствие, много си красива и елегантна тая вече. Това, което е чудесно, е, че си махнала онези идиотски чорапки. Прекрасно просто. Много си стилна. Много си стилна. Благодаря. Поздравление за песента. Не очаквах, че някой ще се хвърли на такъв зал, какъвто е Боб Сигър. С много настроение, браво. Благодаря. Искам да знам, изпълнили ли са залата с обертонове? Ами, в случая тя има наистина страхотни така вокални възможности. Да, тази песен я представи невероятно. Интонирането и мисля, че беше много добро. Относно стайлинга, прекрасна е. Невероятно сценично излъчване. Какво повече от това мога да кажа? Ето това е опитното жури, уважаеми зрители. И така, вие можете да подкрепите Ели с SMS или обаждане на мобилен номер 15 800.